Из днес ще правим рекламите от giveaway. Трите продажа ще ги получите много скоро. Дори днес ще се абонирам за всичките. И така. Не правя повече реклами. Това беше рекламата само за giveaway. Имаме още две. Затова две ще видите в един клип. Три ще видите в един клип. Така. Първия е Nicky Bega Gaming. Той снима на Clash Royale и му остават още 5 абоната до 100. Снима на Clash Royale Guns of Boom. И аз съм играл тази игра. Нека му изгледаме едно видео. Ето това. Здравейте, хора, аз съм Nicky Bega Gaming и днес ще направим един втори епизод на Clash Royale. Окей, хора, какво му сгледам сега? Човек, това според мен е по-добро от това, сега в момента ти е на твоите клипчета. Ето го от това би трябвало да е. Да. Но това е много по-добро. Използвай него. Отново връщаме нашата поредичка на Guns of Boom. Както гледате, вече имам. Окей, хора, абонирайте за него още 5 абоната, аз ще абонирам за него 3, защото той нали спечели, но една новина, той няма да спечели банера, защото той не иска банер, той каза, че има, и ето той си има, и на стрима той е качен, ако някой още не го е видял, да отиде и да го види, стрима е качен, да отиде и да го види, там играхме една игричка. И въртяхме колелото и който, на който се спре три пъти, той печели. Затова едно момче спечели банера, до вечера той вече е готов самия банер неговия. И аз си направих нов. След някъде един час ще му го пратя. Само той трябва да ми приеме поканата във Facebook. И така, нека преминем към втория човек. Окей, хора, ето и втория, който беше победил. Това е Vicky Bega Gaming. Тя е на 454 абоната. Абонирайте се за нея. Сега ще видим клипчетата. И ако чувате някакви... някакви... Не знам, някакви... удрени и такива работи... правят ремонт вкъщи и за това. Окей. Сега. Нека да видим... Това. Защо? Защо ме отпускал, когато нямам джимовете? Така, хора. Здравейте, аз съм Nicky Bega Gaming. Може се обменяте в още пустя. Да. Днес ще направим едно клипче с изцяло епик клип. Да. Нека го направим. Така, 4.1. Нека просто влязо съм някакъв турнамент. Така, нека видим какво ще направим.
Окей, хора. Аз снимай доста различни клипчета. Това на скандала аз гледах. И то, ако искате да видите този клип, отидете в нейния канал. И здравейте, хора. Аз съм Кипе Гейминг и днес ще ви покажа топ 5 най-странни професии. Нека започваме. Номер 5. Гмуркач, който доставя пици. Подводен хотел във Флорида получава пиците си чрез доставчик, който е принуден да се гмурка на 6 метра и половина дълбочина. Окей, това е доста странна професия. За момент си помислих, че обикновен гмуркач, обаче едва ли. Окей. Нека преминем към последния. Тоест, към третия. И третия е Дусъкс. Не мога му през съдната просто. Той печели реклама и един абонат. Той има 212 абоната. Нека му помогнем да съберем 300. Той снима на Clash Royale, повечето в момента стримва. Така влез да видим този клип. Топъцията ще има легендарка. Да. Има легендарка и тя ще е. Айсузър. Не, няма да е Айсузър. Хора, не съм гледал клипа. Има Айсузър. Окей, хора, сега ще му видим малко не стрим пред последния клип. Ами хора, не знам защо не говори, но да, това ще е края на този клип, надявам се да ви е харесал, всичките ще получите абонатите супер скоро и искам да ви кажа, че това, който спечели банера, не спече, няма да му го дам, защото той не искаше банер, казва, че си има и затова има, го дадох на друг, играхме една игричка в стрима ми вчера. И играхме и той спечели. Хора, надявам се да ви е харесало. Идвайте на стримовете ми всеки ден в 7. И така, аз бях HeroBG. Абонирам се за момчетата и за едното момиче. Аз бях HeroBG и чао!